най-силният ден на годината. Верно, че той е на 24 юни, но ние решихме на 21-ви, още пак голям празник, слънце стоене, най-дългият ден днес малко е мокър, но нищо, празникът е празник и съответно да посрещнем този празник, да ни върви като по вода. И то до обед ни вървеше, а след обед може да светне, така че сме готови за това. Съответно, искаме да поздравим всички смели хора, които дойдоха днес тук, които не се плашат от стихиите, не се плашат от нищо и са готови да участват в празника. Съответно, този празник, десети път тук пред хижата Момина скала, но обикновено на естрадата го правихме, но днес по изключение решихме по-близо до нашето скревалище на скалата да го направим. И за десети път Националният комитет Петър Димков прави един ден на тази поляна и всеки година става все по-интересен празника, а днес е още по-интересен с това Богно кръщане, което минахме сутринта. И съответно ви поздравяваме и от комитета Петър Димков, и от природния парк Витоша. Директорката Светлана Петрова се обади и те малко така също понамокнени и решиха да ги поздравят устно. Така че имаме поздравления от природния парк Витоша, с чиято помощ направихме миналата година алеята Петър Димков, любимата алея на Петър Димков от Княжево през Дендраниум, Златните мостове до тук с 40 табелки. 40 табелки с здравословен надпис от мисли на Петър Димков, както и на учителя Денса Донов. И 10 голями информационни табла, където самите по пътеката са видяли какви билки растат на Витоша, какви животни има тук и съответно за малко подробности за живота на великия лечител, най-обичаният лечител на българския народ Петър Димков. Неговата къща, стъпенките са изтрити като на църква, като на храм. Около 10 000 души са били излекувани от него и т.е. излекувани от най-тежките болести и основно с билки. Така че днеска ни е празник на билките, днес, знаете, е планетарен празник на всички държави по свой начин. Имахме малка идея и тук образа на кладем и да се прескачаме през огъня, но до година ще го направим, когато и малко по-сигурно се надяваме. Така че тази година сме подготвили за пореден път нашата прекрасна арка, където след малко ще минеме, като всеки трябва, като спре пред арката, да си пожелае нещо, някаква хубава, положителна мисъл, положително пожелание, което ще се изпълни, а ние ще го посрещнем от другата страна с мълчана вода, с петия напитка, специални хлебчета, които сме направили, амулетчета и други неща, които да останат за спомен на всички, които са дошли да уважат този прекрасен празник. Така че много ви благодарим, че дойдохте, че сме заедно, че заедно отбелязваме това велико събитие, защото, повтарям, това е планетарен празник. Днес е най-дългият ден, най-силният ден, най-силната вода, най-силните билки. Затова след като свърши тук минаването през арката, ще разсъдеме билките, отделно като слизате, наберете се, защото това са билки за цялата година. Най-здравословните билки, затова е много важно да се наберете билки днеска, да имате тази вода. А който иска на 24-ти, може отново да дойдем тук, но няма да има такова тържество, просто е така, да се увъргаляме в косата и да берем нови билки. Празникът е празник и той е няколко дена, но ето днес се събрахме и след малко ще минем през арката. Тук са и наши приятели, танцови групи, Белкария, Иванов, който също ще каже няколко думи за билките, но всеки поне 5-6 билки познава, е хубаво да познава много повече, защото
здравето трябват повече билки. С тези прекрасни дами от нашия комитет Петър Дирков, съответно ще ви посрещаме, когато минавате през арката. Искам да дам за кратка информация за билките на Вилкари Иван Иванов. Заповядайте да ни припомни най-важните билки на Витоша, съответно как да ги използват. Заповядайте. Приятели, наречени дечица на майка земя, което все още ни търпи и ние възходяхме. Тя е малка, една човешка длан и трети всичко във вашите сърца. Какво да говоря за билките? От сега до година мога да ги говоря. Цели си живот съм посветил на всичко това, защото те заслужават. Те са храната на всичко живо и, разбира се, висшето наречено същество. Да сочете микрофона както трябва. В края на кращата какво да ви разкажа? Каквото да ви разкажа, все ще е малко. Както и да света, не знаеш ли човек на света, последните, защото това е смисъл на моя живот. И с огромни изследвания от целия свят се успява да направя нещо полезно за хората. За което се получим световни награди, но наградите не са важни. Важното е, че аз обичам вас да правя всичко за хората. Всеки, който се е допуснал по някакъв начин да ме е изтъргавал, аз не съм по-умен от другите, но не знам какво е дадено. Искам целият живот, с каквото мога, ще издам агресия, да ви помагам. Каквото и да говорим, все ще бъде съвсем малко. Но не забравяйте, че сме една светла частичка от тази природа. Ние трябва да знаем как да се подчиняваме, а не да ни унищожаваме. Борете се за това, за да бъдем щастливи всички. Така. И благодаря. Благодарим на господин Иванов, който иска след това може индивидуално да пита за някакви конкретни разположения. Да, той е тук между нас и е съответно готов да ви разкаже и разкаже за тези билки. По принцип арката се прави от 77,5 билки, като половинката е една мистерия, която няма да я разкриваме. Да, тя не се разкрива, тя е за посветение, но при всички случаи това е голям празник и съответно повтарям, когато преди да минете в казарката, пожелайте се нещо, разбира се, положително, чисто, светло, защото днес света ще се оправи само с чисти мисли и арката ще ни пречиства, както дъжда през гробът ни пречисти, нали така да и арката да използваме. Така че ще ви помоля да се подредите от горната страна на поляната и ще минаваме от там. Може ли ясно?